Здравейте! Днес отговарям на следния въпрос. От няколко месеца нямам желание за нищо. Ставам сутрин без причина. Всичко ми е все едно. Не знам дали това е депресия или просто съм се уморил от живота. Имам всичко. Семейство, работа, дом, но се чувствам празен отвътре. Не мога да обясня защо. Това нормално ли е? Аз съм Теодора Халачева, психолог-консултант и се занимавам с познание повече от 15 години. Ако това е тема, която ви е интересна, запишете се за моя канал. Ако ние се чувстваме празни и нямаме желание за нищо, много вероятно е да сме в депресия. Какво представлява депресията? Обратно на всички вярвания, че депресията е нещо страшно, депресията е състояние, което носи информация. Информацията, която стои зад депресията, е, че са ни се насъбрали твърде много събития, които са в противовес с нашите разбирания и нужди, и които не сме могли да си обясним. И поради тяхната тежест, която те ни причиняват, ние не сме могли да ги освободим и да ги трансформираме. А затова това, което може да направим, е да останем сами с себе си. Депресията сама по себе си ни казва, че нямаме нужда от никого и от нищо, освен да останем сами и да се погрижим за себе си и за собствените нужди. А в случая да останем сами със собствените мисли и да минем през тези ситуации, които са ни се стрували страшни, стресиращи, неприятни по някакъв начин, да ги разрешим, да си ги обясним и да продължим напред. Затова, ако вие сте в такава ситуация и изпитвате някакво депресивно състояние, това, което може да направите, е да си дадете необходимата почивка и да запишете на един лист какви събития се случиха във вашия живот малко преди да започнете да наблюдавате това състояние в себе си. Какви микротравми се проявиха във вашия живот? Дали се скарахте с някой? Дали имахте конфликти с партньора си? Дали имахте конфликти на работата си? Дали някой ви обиди или ви обезцени? Всичките тези ситуации, които са ни накарали да се чувстваме зле и които ни карат все още да поддържаме някаква негативна емоция в себе си, са причината за тази депресия. И ако имате нужда някой да ви помогне да ги преработите и да ги освободите, може да се свържете с мен. Желая ви прекрасен ден!